Приказка с вълшебна техника. Всеки ден се събуждаме в един и същ познат свят, правейки едни и същи неща. Но истината е, че точно в този момент пред нас се крие един невидим свят от безкрайни възможности. Вълшебната сила в теб. Твоят ум не е просто кутия за стари спомени. Той е създател на нови мечти. Когато промениш мислите си, ти промениш целия си живот, защото ти си истинският магьосник на своята реалност. Техниката вълшебното утро. Затова направи нещо малко още сега. Затвори очи, поеми дълбоко въздух и си кажи на ум тези три вълшебни думи. Благодаря, обичам, свободен съм. Повтаряй ги всяка сутрин, преди да отвориш очи за света. Мостът към утрешния ден. Когато тръгнеш към деня си с тези мисли, ти оставяш старите страхове зад гърба си. Ти пристъпваш в утрешния ден с чисто сърце и вяра, че най-хубавото предстои. Благодаря. Емоцията на получаването. Доктор Джо казва, че благодарността е най-висшето състояние на приемане. Обикновено благодарим след като нещо се е случило. Когато казваме благодаря в медитацията, преди мечтата ни да се е сбъднала, ние подвеждаме тялото си да вярва, че това чудо вече е реалност. Това променя химията на тялото ни от състояние на липса в състояние на изобилие. Обичам енергията на сърцето. Тази дума отваря центъра на сърцето ми. Според доктор Джо Диспенза, когато изпитваме любов, сърцето ни започва да бие в перфектен правилен ритъм. Този ритъм излъчва силно магнитно поле около нас, което буквално започва да привлича новите възможности като магнит. Свободен съм. Разкъсване на оковите. Тази фраза ни освобождава от затвора на миналото, от старите навици, тревоги и етикети, които сами си поставяме. Тя ни напомня, че не сме жертви на обстоятелствата, а имаме свободата да изберем кои да бъдем днес. Но пътят към новото ни аз крие още една тайна. Някои думи, които използваме всеки ден, тайно крадат от силата ни. В следващото видео ще споделя кои са думичките, които доктор Джо Диспенза изцяло отрича и с какво да ги заменим. Последвай ме сега, за да не изпуснеш това. И нека заедно извървим пътя към нашите чудеса.